ready for ya. Какво става, доминаторчета? Аз съм доминатор и това е кандидатура за Brick Village. Но този път съм построил малко работи, но според мен ще стигнат. И нека да започваме. И не знам защо няма скин, сигурно съм написал грешно името. Започваме с фермата. Просто тази ферма много ме кефи и затова правя само такива ферми, но виждам, че имаме и посетител. Така, кула, която трябва да е направено нещо, само ако го намеря. Така, не. Ще направя така. И от тази страна така. След това ще сложа тук и накрая е така напред. Някакво такова да стане. Готово. Кулата. Не съм се старал много за кулата, но ме кефи мене. И отвътре има овца, не знам защо. Enchanting Table на 30 лева. Окей. Имам такъв меч в това Ender God PvP, между другото. Тук имаме една малка стаичка. Тук съм направил някакви декорации. Така. Та стаичката това представлява. И отгоре кулата, ако някой ме напада, го стрелям. Или зомбите. Зомби апокалипсис. Така, само да сложим една врата. Тук една къща, която мен ме кефи и така. Няма нищо тук отгоре, нито пък тук, само съм сложил някакви честове. И задния двор при животните. Но, да. Сега съм направил тук, не знам, нещо рандом лайно. Тук една къща. Почти като другата, само че малко така. Тук входът е променен. Да. И ето, тук съм сложил някакви айтеми така то никъм е Tsunami BG. Да, защото в Ender God с той ник играя, защото доминатори много тъпи работи. Това беше Frame Drop. И ето другата къща, тя е по-голяма. Не е много голяма да ама става. Така. Тук пак имаме заден двор. Аз между другото довърших преди секунди. Преди 2 минути някъде. И тук съм направил нещо така декорация. И от другата страна трябва нещо друго да направим. Да, хора, по-скоро християне. Това беше моята кандидатура. Дано да ме приемеш. И чао!